Боже! Сега как е? Абе, като стол костюм, където се опънал, си ми като Бойко Борисов, бе. Как са, като генерал си. А ти откъде си гледал мача, бе? Май, интересно място някъде си бил. Не, бе, в нас си бях, бе. Тук, бе. А, ти си вкъщи, ами не знам от какво си снимал, излезе ми нещо там на... На Инстаграм нещо ми излезе. Откъде гледаш мача, да бе скачил нещо. Не, не, това е... На Христо Тичков, дъщеря му Мика. И с една приятелка бяха да гледат. Бяха тук на кафе, не аз седам на някакво. Не знам, някъде са били. И така се вижда отгоре. Това е на кафе. Бяха ми пратиха то клипте, нали. А, ти си го качил, ясно. Аз съм го репостнал. Да, аз го репостнал, да, да, да. И аз си викам, хубаво, викам, вземе то COVID-19. И така. добре изглеждаш, бе, за COVID-19, добре си. Ама ти как беше, Марто? Я кажи ти как беше. Е, аз имах 2-3 дена симптоми. Въобще не можех. Ти си добре. Ти нямаш антибиотик. Пи ли нещо? Пиеш? Не, нищо. Е, аз пих 2-3 дена. Имах си... 2-3 дена си имах всички неща, които си имал. Добре, бе. Добре. Ти си добре. Добре изглежда. Единственото нещо, което почнах да пия, защото слушах господин Бойко Борисов, каза, че това било много хубаво лекарство. И аз викам, хубаво. Това е това не бе. А, Вирома Рапид. Било уникално. Слушай генерала. Генерала каже, че било уникално и аз почнах да го пия. Еми, иначе ти ще греш като мен до 40, спокойно. Нали? Но викаш ти симптомен, такова всичко беше много зле, викаш. Еми, те зле температура 2 дена, там тъпоти и всичко. Да. Болки в гърдите, задух, такива глупости. Но 2 дена беше тежко, след това окей, да. Наше проблем. А добре, а колко 14 дали карантин тогава беше? Тогава 14. Да. Перфектен. И после какво върна? На какво върна се? Перфектно. В смисъл, 3 раза там някакво тренировки. Е, нали ме гледаш? 12 кръга, 8 гола. Добър вечер. Здравей. Извинявай. Как ми като ескуза ми, скуза. Извинявай. А да, аз верно, как съм се облякал сцена, но виж, това е нашето означава. Това означава уважение, респект към по-големите, към голям футболист, голмайстор. Е, взаимно е, Боженка, взаимно е. А, точно така, трябва да се уважаваме, трябва да се подкрепяме. Колко станаха, още колко? Еми, още 8. Ще ги вкараш. Значи, не останах още. За това не искам да говоря. Да, да. Рекорда не искам да го коментирам. Да, да. Само сме здрави да се наслаждаваме на играта, както го правим до сега. Еми на теб ти останаха още 8. Гола, добре. 8, значи добре, окей. Спокойно, ще вкараш. Ето момче ми подаваше доста. Миличък, аз се кълнях и вярвах в тебе, брате. Какво стана? Сега няма кон. Спокойно, бе. Спокойно, месец. Вкараш ми косен. Април месец се връща на бял кон, Миличък. Боже, може се барна, бе. Кова е това? Риза ли е? Тениска ли е отдолу? Моето момче, не забравяй, че играх в Италия. Перфект. Мама мия! Виж сега, трябва да си пример. Трябва другото нещо. Ставаме вече на години, Марти, ти знаеш, развиш ли? Смисъл, ти си по-голям от нас. Като влезеш в една фаза, такава възраст, почваш да олегваш, почваш да ставаш по, как ти кажа, отговорен, нали, имаш някакви принципи. Да, ето, чета, виж какво гледам вече, какво чета. Бебета ще гледаме, чета. А, така, това, ето. За майки, бащи, внучета. А, така, ето, Марто, става вече, сега ще ставаш баща, живот и здраве. Колко, наближаваме ли? Може 20 на дена, живи и здраве. Еми, живи и здраве, 20 дена. Аз ти пожелавам за тези 20 дена, до 20 дена, като станат, точно на раждането на детето, вече да си голмайстър. За всички време. Няма да... Боже, няма да стане за тогава. Май месец. Кое няма да стане? Кое няма да стане? Кое няма да стане? Да се съберем и след 20 на дена да полеем и да пиме по едно. Без да маканеш, аз съм се вече поканил. Да знаеш. А, така. Е, така ти искам. Кутарачи. Майка. А това, да кажем, защото на хората са не гледат такова смисъл, те много хора си мислиха, че има някакъв конфликт между мене и тебе, нали, за клипа, където излезе, напротив, не. Това е, хората, които ме познават мене и тебе, знаят, ние сме много такива емоционални хора сме, базикаме се, шегуваме се, носим на шиги, на базици и ти знаеш, че в средите
особено в нашия бранш, в футбола, знаеш колко емоции, колко базици има, настроение. И ние без това не можем, Марто. Ние за това се храним. Не, бе, аз няма още, как да тога, още тогава им казах, че ти така ма покари на едно кафенце. Си пием една, на майтап го каза. На няма майтап, нищо и още тогава въобще не е имало нещо между нас. Това е пълна глупост. Просто на майтап на шега са говорят тези неща и така. Как е? Емоции да има, настроение. Вижте, няма как ни без емоции. Който те познава тебе, знае, че ти си така доста шеги пускаш и тук и Боби, това казва в съблекаванията, в лески си ги така дигал настроението. Да, не сте така, не сте. Аз, той Боби го знае, аз сутрин, ако отида на стадиона, нали, кафенце, първото нещо, което влизам в съблекалното, е директно. Дали има хора, няма, не ме интересува, той знае Боби и ради. Знаят, аз пускам музика, обичам си народен човек, съм, обичам си наша музика, нали, да ни казва, виждам това хората, това слушат чалга. Да, обичам си българска музика, обичам си да има настроение, да има... Аз съм такъв човек, че без адреналина не мога. Няма ли адреналина вътре в мене? Как ти кажа, не мога да изляза на тренировка. Трябва да има нещо да ме запали, разбираш ли? Аз съм такъв човек. И постоянно трябва да има емоции, настроение. Аз поне аз съм такъв. Сети, може би имаш повече концентрация, трябва, или не знам, имаш ли някакви твои ритуали, религии, такива, нали, имаш някаква религия или ритуал твой си, който, примерно, което преди матч или преди тренировка си ги правиш. Добре, бе, като аз хубаво влизам с настроение, като видя Боби Цонев, Берой, като бяхме, като го видя тая муха и на тренировката ми къса нервите. Аз още почвах в съблекаването да го грабвам. Вика, Мари Измишльотино, добре дошъл. Днеска ще я подаваш ли на нашите. Ние сме, викам, от моя отбор ще играеш днеска. Гледа да подаваш точни пасове и така. Правим си майтап. Не, това е всичко е майтап. Ама всеки си намира, както кажеш, всеки си намира преди матч, как, или преди тренировка, как да се нагласи за тренировката. Не, бе, това е до човека, разбираш, и, нали, и до тебе, до мене, до всеки. Ние затова сме 30 човека или 25 човека с различни характери, с различни, с всеки един от нас е различен. И като характер, и като отношение, и менталитет, дори да бих казал. Мисъл, не всички сме еднакви. Нали, няма, всеки е различен. Yes, генерале, точно така. Перфектно. Ние сме Боби Цонев. Боже, кажи най път, като какъв те виждам след време. Кажи като генерал и водещ на телевизионна рубрика. Е, чакай, трябва да покажеш двамата. Двамата ще участваме, няма проблем. Не, в телевизията не се виждам, но не знам. И като Марто, другото нещо, или Боби, като треньор нещо, не се виждам и като треньор, нека си да я знам. Това е тежко е. В смисъл, директор е спортиво. Спортен директор. Директор е спортиво. Не, бе, нали, той треньор е хубаво със сигурност, нали, но това е много, много емоции, много стрес, много напрежение. Не, че аз не обичам напрежението и емоциите, нали, но друго се виси. Боже, обърни на внимание на хората, виж какво пишат, само Боже, най-големия си, Камбуров най-големия си, само да, сините. Виж, аз това искам да кажа, че, нали, то лайв го правим и за тях, и за нас, и го правим най-вече да си разкажем, да си кажем някакви неща. И другото, аз в момента съм в карантина сега. И искам да тук е момента да благодаря на Марто, че уважи тази моя покана. Аз му казах и бях обещал, че ще бъде всичко позитивно. Да покажем, да видят хората, че ние сме и нормални хора, като всички останали, като тях. Това, че примерно ти си Мартин Камбуров и след няколко матча вече си легенда на българския футбол, не те прави като всички останали хора. Не така, Марти? Така е, аз се радвам, че... И другото нещо, което не мога да разбера, аз, нали, не съм аз човек, който трябва да определя, но с толкова много голове, с независимо какви години си, за мен футбол има можещи и не можещи. За мен футбол няма на колко години. Тичаш, бориш се, играеш, карваш. Аз не мога да разбера тези мачове, нали, оставащи, какъв беше проблема, примерно, нали, да те извикат. Да си там, да си час. Мислиш, че това днеска мача, преспокойно можеш да играеш и да си вкараш и да си пееш. Боже, знаеш, толкова години си и ти в националния отбор и по-добре и от мене знаеш и по... и били сме и при теб, и при бати Ицо на Евикал, аз бях почти цяла година при него. Горе-долу знаеш българския футбол, аз съм от 20 години. За националния отбор не искам да я коментирам, знаеш как се стават някои неща. А другото, за годините, както казваш, ти си прав, виждаш един твой, ти си играл на Бутуша,
виждаш един едно момче има в Милан, нали го познаваш? А, така. На колко години е? Един набор сте, нали? С златно. Ми да, 40-ка е той. Прави ли нещо? Прави ли им училище малко? Както казва едно момче тук. Малко училище им прави. Така че годините са за те, които ни не харесват. Точно така. Е, това е някой може да ми се оправдава. Ама вече си стар, не можеш. Не, бе, човек. Стар съм да, аз за това за 12 кръга 8 гола, защото съм стар. Ама ти до края на година ще вкараш, аз ти казвам, че ти ще биш. Живи и здрави. Аз си пожелавам живи и здрави да се наслаждаваме. Това е най-важно, да се наслаждаваш. Това е най-важно. Да, Марто, ясно, но за мен има можеш ти, не можеш ти, няма годините. Ти показваш ли, че на тези години можеш да тичаш, показваш ли, че можеш да играеш, показваш ли, че вкарваш. Ти го показваш това нещо. Позначен е златен на 40 години. Да, окей, той е друг левел, той е друга бира и потенциал, качество. Не, чакай, Боже, аз не сравнявам с... Не. Говорите на ниво, аз говоря за България. Не говоря да, за не, не, говориме. Не, не, искам да на ниво България в момента. Тук говорим. Марти, искам ти кажа, че няма значение годините. Има значение какво показваш. Съгласен съм с теб. Съгласен съм. Така е. Така че... Няма какво да. Е, това е. Това беше проблема да те викнат. Вече може би, ако ти решиш, аз за мен ти не трябва да спираш, дори след като минеш рекорда си продължиш да играеш, да ти да седеш шанс да отидеш на цялото бързо, да завършиш кариерата подобаващо по начин, по който всеки един от нас би искал да го направи. Разбираш, смисъл, защо да не се добави още един гол в списъка? Какъв е проблема? Може... Не е тук да говорим. Друга тема. Друга тема. Нека хората малко да видят, че както кажеш, аз си под карантина. Включих се заради тебе, ти ме помоли през деня. Включих се така да ти... Сега знам, вкъщи аз съм бил 14 дена, малко е трудно, тягаво, защото няма как да излизаш. И радвам се, че и бая хората, които гледам и нагледат сега на лайв, да така да им направим на тях густо. И ти да се разнообразиш малко, да ни те е малко скучно. Че на мен е малко скучно, не така. Бе. Нормално. Аз бях 14 дни същата работа. Накрая спърваш вече. А, наш кой ми пише Пацове. Павен Крумов. Вика въпрос към Камбуров. Питай го как разбрах, как станах баща, как е разбрал? А, между другото, Пацо, аз съм първият човек, който разбра, че е станал баща. Той от тази сутринта ставам по-рано и в Стара Загора си пия кафе. И отивам на едно кафе там, винаги си ходих. И той стои сам, ни в 8:30, ама 9 часа. И гледам Павен Крумов, викам, а то поправи в 9 часа на кафето. Но той тогава беше фарда. И викам, Паца, поправиш тук. Вика, бе, жената е в болницата, вика, чака ми да роди. И в същия момент, като казва, и му звъни телефона, се родило детето му. Та вика Камбуре, първия ма пригърна и ма почерпи там на кафето. Вика, ти си първия, вика, майка ми никой не знае още. И така, прав е, Паца е прав. Какво ще ти кажа друго? Какво друго ще те питам? За COVID-а питах, 1948, амбициите, не съм живи, здрави, матч по матч. Ти кажи за твоите, ти ме ме остави, аз да съм здрав, чукаме още, наслаждаваме се, ти кажи за тебе нещо. Няма ли да ги почваш малко да ги дигнеш твоите? Виж, че малко съм за... Сега ги няма и моят човек, Бобката, брат му. Трябва да ги дигаме малко. Трябва да ги дигнем. Принципно е така. В смисъл, да, брат, ти знаеш при нас каква е ситуацията. Ти си опитен. Ти трябва да им даваш кураж там да ги дигаш. Виж сега, той е... Боби знае. Моята надежда, аз много исках, нали... Не от никой на спора качествате потенциал на Боби и на Ради. Но наистина това, което стана с тях, стана много в един момент, който особено за нас, ние бяхме след вашата победа, нали, контузията там, нали, къде стана след веднага с това, с Ботев, нали, на Ради, после на Боби. И според мен това много чисто психически удари целия отбор, нали, тяхните, нали, контузии, защото те наистина бяха мотора на този отбор. Сега няма какво си криве душата. Сега не го казвам, защото те са там и те го знаят много добре. Те двамата имат такъв потенциал, такова качество, което дигнаха нивото на Левски, нали, с тяхното идване. Нали. Мари го е Бобката тая муха. И с тях, не така, и аз го виждам и дигнам и качеството, и мисленето, и... Стара Загора ми скъса нервите, шегувам се. И двамата са топ. Мои хора и са добри футболисти. Добри футболисти и добри момчета са, и другото е, че
как ти кажа, нямаме такива футболисти креативни като тях. Нали, те са, нали, как ти кажа, и знаят да игра с топката, знаят да подават, знаят удари, фалове, в ситуации, в които могат, само те могат да решат мачовете. Разбираш, от дадена точка, че особено Боби се нагърбва, взема топката, дриблира, ще падне, ще ти пресира, ще агресивен се. Вяра са само като... кой да бие фал всеки път. Да, ама аз нещо съм казал. Знаеш какво определих вчера с Ради? И преди тренировка, петък, примерно, ако е събота мача, слагаме те с фала. Който вкара повече фала, първият фал, първият фал, той ще го бие. А вече там нататък камък, ножица, хартия. Айде. Може, както казва Мартин Камбуров, на тренировки и на матч няма нищо общо. Така че на матч знаеш. Всяка. Нали са, нали, те всички на тренировка, всеки ще бие фал, дуспа, викам да. И по принцип имате право, така е. Да. Като ми отрежат двата крака, едната ръка и викам от другата до лакътя, след това викам всеки друг може да бие фал и дуспа. Има си иерархия. И човек трябва да знае си възможности. Сега, не може левия бек да дойде да бие фал. Там да се защитава отзад, да си пази и така. Нали знаеш, всяка жаба да се знае гео, не така беше? Точно така. А добре бе, какво стана с твоите хора в окото? Смисъл... аз как да коментирам? Ти гледаш, пото виждаш от интернет, това ясно учава. Да, да. Там, да. Сега бати Сашо поема нещата. Тунчев, заедно сме играли, много добро момче, и добър, и треньор ще стане много добър, така че мисля, че се справи отлично. Това е най-важно. Сашката е добро момче, аз съм играл с него на национален отбор. Ево, браво. Дано успее, да пожелавам успех, дано успее. Пак и Ботев и Локто са си... Аз си ги уважавам. Локто трябва да си върват, това е. Локто да си бие Ботев, пък другото вече... Само Тошко да ни слуша, сега ще се разсърди. Ама кой няма нищо, ние трябва да го биеме. Тошко, сега трябва да си го биеме. Плодив Локто да си е на първо място. Така е, така. Добре, така, Боже, така. Айде тогава. Добре. Ще ми падне батерията. Добре, Марш. Желаваме ти лека вечер от тук с колегата. Мерси. Радвам се, наистина. Благодаря ти. Благодаря така, всичко беше добре. Надявам се хората да са така, да се го приели хубаво, да са се зарадвали. Твоите фенове повече са със сигурност, да сме им направили густо и така. Не. Благодаря ти на тема, Марти, наистина от все сърце. Приятно жив вече, здрав. Пази се, оправяй се бързо. И ти, Боби? Лека вечер. Ясно? Ясно е. Айде. Айде. Чао, чао.